Електронните рецепти, които продължават да създават неудобства и за пациенти, и за лекари. Как лекуващите могат да загубят лекарства, заплащани от здравната каса? Провери репортера ни Рая Стоянова. Нека да видим. За продължаващи проблеми, свързани с електронните рецепти, сигнализират потребители. Казусът с тях се породи през миналата есен вследствие на наредба на Здравното министерство. Един от проблемите на пациентите е свързан с задължението всички лекарства по здравна каса, които са им изписани по електронен път, да бъдат закупени наведнъж. При липса на един от продуктите, клиентът има два избора – да го потърси друга аптека или да загуби правото си да закупи липсващия медикамент със същата електронна рецепта. Случаят е различен, ако става дума за рецепта, съдържаща лекарства, които не се субсидират от здравната каса. Ако е за свободна продажа, може частично да бъде изпълнена в една аптека и останалата част в друга. Това е защото клиента плаща лекарствата. Но при здравна каса, поне здравната каса плаща тези лекарства, макар и дори частично, с оглед отчетност, това е възможно изпълнението на една рецепта, всички лекарства в една аптека. Личният лекар може да предпише отделно лекарства, за които знае, че има дефицит, но това е загуба на време за него и за пациента. Затова най-удобното решение остава промяна в наложената наредба. Този текст създава това неудобство и трябва да бъде разгледан, за да може, когато се изпише една рецепта на даден пациент и в аптеката няма едно или две от трите изписани на рецептата медикаменти, той да си вземе това, което е в наличност и съответно да отиде в друга аптека, да му се отпуснат другите две. Позиция до Евронюс България от Министерството на здравеопазването заявиха, че личните лекари все още могат да изписват и хартиени рецепти. Напомняме, че Министерството на здравеопазването измени наредба номер 4 от 2009 година за условията и реда за предписване и отпускане на лекарствени продукти. С допълненията й е въведен гратисен период за задължително издаване на електронни рецепти и антибиотици и антидиабетични лекарства, който е в сила до 1 април. До тогава лекарите имат възможност за хибридно изписване на медикаменти, както на хартиени рецепти, така и на електронни. Какво ще се случи след 1 април, когато хартиените рецепти ще останат в миналото? Ето и мнението на столичани от опита им до момента с електронните рецепти. Казват, това имам и това даваме. Проблемът е това, че се изгубва едно от лекарствата. Електронните рецепти за мен трябва да са допълнение към основната хартиена рецепта. Електронните рецепти бяха въведени с цел недопускането на дефицити на определени медикаменти в аптеките. Дали желаният ефект от това ще се случи, предстои да видим.